Здравейте, ние сме ученици от столичното 73-то село Владислав Граматик и последвахме примера на наши връстници в интернет. Организирахме се, събрахме пари, закупихме продукти от първа необходимост за всички хора, които се нуждаят из центъра на София. За да може да ги зарадваме по случай коледните и новогодишните празници. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lines, fiery throngs of muted angels giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. Nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone and rich as a fool that turned all those good hearts away. God knows what is hiding in this world of little consequence, behind the tears, inside the lies, 1,000 slowly dying sunsets. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess the loneliness came knocking. No one needs to be alone or singing. People, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. Nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone and rich as the fool that turned all those good hearts away. Преди лятото говорихме си, че наши връстници са направили нещо подобно и решихме ние да последваме този пример. Осъзнахме, че така може не само да помогнем някои хора в нужда, а и да прекараме малко време заедно. Че това чувство не може да се опише с думи, просто това е уникално, защото ние колкото и да сме малки, в смисъл възрастта не е значение с това дали ще може да помогне, защото ние взехме от нашите джобни и всеки дал по 5-6 лева, обаче като се събрахме толкова много хора и все пак можахме да направим нещо. Тя се разплака, че си смисъл беше такова супер якото. Как се почувствахме? Ами аз се почувствах като човек, който естествено не само взима и дава. И беше много хубаво, защото по някакъв начин тези 5-6 лева, които сме отделили, примерно за нас може да са нищо, обаче за тези хора бяха много. И принципно хората казват, че щастието не се купува, ама в нашия случай ние точно подарихме щастие. И имаше една баба, която седеше до Руската църква и държеше един здравец. И ние отидохме и дадохме на нея и тя ни благодари и каза, че най-накрая ще празнува Коледа. И каза, че е била много зле и ние наистина се радвахме, че ще й помогнем и че ще можем да стоплим душата и поне за тази една седмица, в която може би ще използва тези продукти. Много топло ни приеха. Имаше една жена, която най-много ме зарадва и мен, която също дойде при нас. Ние отидохме, дадохме нещата и тя каза: да, сега вече ще празнувам Коледа, благодаря ви, че ме подкрепихте в един много труден момент за мен. И това, че даваме щастие на другите хора, ни радва и нас и аз съм много щастлива. Надяваме се примерът да бъде последван. Весели празници!